танк удиви камерата на народа. Ти ме правиш
кешлига качка. И балон се врат на хап. А бацичко фрланди паклангла. А мен да туна анжараба пакланди. Яра го кола. Ява, ето така. Да пусня варениките. Пускай така, че... Фаровете пускай, фаровете! И отдолу пускай, ва! Да свет всякъде! Дръстването, ва, до газът седи. Ти откъде ще излиза си? Откъде ще излиза си? Направо е там да е кача, ако иска. Ева, и тук мога да гъпне. Дайте малко назад, мога да пъде. Ама трябва да вкара с муцуната напреди. С муцуната? С муцуната напреди. И после с газа да излиза назад. Абе, е така. Е така да стои. И на порта беше така страна. Те ще снимаме, че не те не ти. Бебето на тази фотографичваме, ама първо си вижте жената. Целувка. И сега това чам вижте речи. Бебето, заповядайте да ви е жива и здрава. Това е тази. Ето, че сутки са у майката, може да си правим, да благодарим. Де за вас са? Тука, как и тя работи? Хайде. Хайде. Благодарим. Е, тука може да си направите сутки. Хайде да сте живи и здрави. С нов да ще можем да снимаме. Може, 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 там до тайни, до майка да прави. Давай, давай, ти, ти, ти. Малко по-надолу да се вижда. Тя ми ужасно да не е пишу. Готови сте? Айде, нека ми рано. Айде, нека ми рано. Айде, нека ми рано. Айде, нека ми рано. Да се снимат. Харамика, из тук е чрез, ай ти. Ай ти, я лата речам. Аз так тук. Ай,
Vale, vale.
Ăsta. Ăsta vrăcă. Bravo. Имаш всичките, като тръгнат, най-отпред трябва да мине. Снимката е тук. Той си спалната, тя иска от тук спалната да е такова.
Люката и... А той вижда се имаш. Да. Чакваш ако худо... Това е вама сърлен, бе. Значи... Роме са и роми, ако така тази му беше... А тате, вапо, коя е? Чова, на тято. Мишка, че ми дам, бе, бе, че му... Айде, Борока е... Айди, таба са с тиве с тизору али, сар са стари, а кава си мандар. А кава си тарми бори, Мария. Чакай, че дойда хова? Ой, наш тя види. Чопат. На долу им те покупаш, ако хорда виж. Тиромника е че една такова. На кой има на хорде куркури, бори. Ой, ата не бори. На бусо кукуни си на. Бебе. На бори ето да хайде. А дашката да минава. Колега с телевизора. Хайде, беше пашалапис. Къде тега преди пашал ходе му беше на кава и той може да се снима. Хайде, беше. Е, о, той е начин е хоте. Мене ще да е четутски на обозна. Нали ма ще да? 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 Ага, да начин е от тук камерата да можеш много да вас снима, който минава да гледа. Слава е там, майко, това от нощи се виступи. Значи, че бъде си на майко ли... Ето, так е правда и я зърна. О, майко! О, ми бабутка! О, ми принцеса! А къташ? А те диксо си тута вино, по-таки. Хе, да не сте мари. Айде, айде, коланка ли гисля кана, мойте, там още един коланка на. Айде. Калачо гарарко така ме гарарко. Тя ви, туда. Е, ме чути, туда. Е, ме чути, туда. Ножкото. Иде го рейко те на. Не мога да ми. А, че ана му на кем, кой те, калако ли гисля кана. А, вики, че на кена, вима, че на кена. А, вики, че на кена. Сора, кери ни снимка, появим га пеха. О, ми че е много, мама, ехо, ми принцеса. Еха, бакиза. Еха, бакиза. О, подарък ешка. Да, да, му пара бутчики. Ана, мама, она. Еха, бакиза, че, мамо. Еха, бакиза, че, мамо. Айде, иди, чия е друго. Е, чия е това на телевизор? Е, във любов, дай ми ръки, гей. Наша милина от дисциплина снимка. Тук е има и аман. Абе, пази на ръки, колонко, епо, хали, потара лежи. Ме да дяма, не си паса, ме да дяма. Не ще кафа ли се оправя? Айде, муче. А че, река на мете, а ще ме кой поли моде? Е, от черцик ночи. Аре, как ми бута на тата, ви? Вик, му аз съм на стардали, майко. Кай, лаки, че? Ако, лаки, че, а да? А, те поля на Андрей, Андрей. Айде, муче. Айде, муче. Тела свати ко ти. Тенга самили. Мама, мама, хайде у нас. Мама, яде с мама. Лада, яде. Ко парбаре. Просто ревливо е бебето май. Ревливаше. Да. Да е живо здраво. Да се радва още повече. Мукате сте и чек. Толе на кутията лавате джин. Ондака хасани. Толе на кутия, панде кутия. Толе на кутия, че панде кутия. Vai putar, né?
Hajde, ja za ga zema, bore, la. Ja me je piša, sigurno, vatri sam. Oj, a, bore, evo da se napravim snimljenje. Ajde, a, to je ga na zarbonču, ko neki na... Mene je umak. Hajde mu, nas je kavez. А, моли, вот это. Ох, где най? Значит, нас себе бена, дату мовас. Хайду, ставам, что ты взимаешь, что ты. Хайду, не взимай детей. Дела, ладно, ты, дед, сирко, давай детей. Я не могу, как же мне ден. А, это как же? А, дед, мам. Как же мне ден? А, че, чак, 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 Dela caraca moram vai. Tá lá, tinha me chissa samo dico. Tanto parece. А вот префърляне ще му правите нещо. Не. Ще му дожи зовеш. Луци Тодора да. Ай, я ти кара пандела. Ай, мога ли лагата? Ай, гет. Ай, лако, лако, ай, панде, я га. Окей, Галь, да се вас ми проблем с това. Айде, дефора. Чопар, да просто на момче.
да се иде майката. Мани, че си. Дръж, защото се свиват те такова наляво на рязката. Мани, хуй. Ай, бъде кава, бъде че пари у мучтата, ники още. Ai văzut?
Thank you.
Той направо сега то бачилка.